Това е часът по математика на 9-ти клас в природо-математическата гимназия Екзархан Тим I в Видин. Клипът се твърди, че е заснет вчера, а малко след това беше изтрит от мрежата. Според директора на елитната гимназия, за първи път в историята на училището се случва нещо подобно. И си има обяснение за това. Пред мен казаха, че умишлено са го подготвили, признаха си дълги разговори с тях и с родителите, признаха си, че умишлено е подготвено, с цел да провокират колегата, за да видят докъде ще му издържат нервите. Точно това бяха думите на децата. А гневът на Валери Цветанов, който е с над 40 годишен стаж в гимназията, взима връх и агресира срещу провокаторите. Какво си направил? Ти ли знаеш какво си направил? Не искам да кажеш ли? Най-напред, веднага сутринта, колегата беше поканен в моята стая, беше му връчена покана за писмено обяснение. Очаквам в рамките на 3 дена. Колегата по момента, между другото, се чувства много зле, с силна хипертонична криза, в дълъг болничен. С случая ще се занимава и етичната комисия към елитната гимназия. Междувременно директорът на учебното заведение обясни, че самите деца се извинили за грозната ситуация и помолили да не се предприемат действия срещу учителя. Румяна Петрова обаче е категорична, че боят не е начин и осъжда действията на колегата си. Но явно, че колегата е търпял всичко това във времето и не е предприел онези правилните стъпки. Има си начини. Отразяване в електронния дневник на постъпките на даденото дете, доклад до педагогически съвет, доклад до мен, с регистриране на всички тези нарушения и съответно ръководството и педагогическия съвет щяха да вземат необходимите мерки. Екипът ни не успя да открие родителите на битото момче за коментар, а от районното управление по образованието във Видин съобщиха, че вече е започнала проверка по случая.